Здравейте, аз съм Шарух Хекси, както виждате, днес играме Plug and Play. Така ми започва играта и предполагам, че трябва да го муща това, за да започваме. Не. Да. Мале, каква е тази музика, ужас, така. Нямам никаква идея от играта, така че. Може, какво е това? Какво е това? Доближават се! Фак! Ще се бацат! Аме до! Дори ме! А! What? Какво правя сега? Добре, отиваме нататъка. Къде да фак отидохме? Ох, бутнах се някъде. Стани бе. Стани бе. Пак ли се... Добре, отиваме на другата страна. Този герой нещо поудя. Пак ли се... Блъсне. Сега пак излезе на там. Да, фак. Така, избираме на тат, кайде, тичай. Влез бе. Да, фак. Смисъла на играта е уникален. Чук, чук. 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 А, защо? Така, доближаваме се. Доближаваме се. Аха. Айде. Защо? Не ще мога да разбера тази работа. О, боже! What? Я тебе кой ще бутне? А ти си бот, ти си тръгваш, добре. А. Какво да го направя този кабел? What? Хора, какво трябва да направя този кабел? Как трябва да го... Къде трябва да го сложа? The fuck? Нещо не мога да разбера. Кабел! Къде? Къде трябва да те мушна, бе? Аз съм едва... Това второ ниво ли е? What? Защо кабелът се разтяга? Абе, брат, вземи си този кабел и не го връщай. Вземи си го, казах! Казах! Взимай! The fuck? Добре, хора, по случайност разбрах, че това нещо се вади! The fuck? Човек, откъде да знае, че това се вади, бе? Къде? Тука? О, боже... Пък какво става? А, това се скри, стана женско! What? Прас! Какво ще правиш? Не! О, не излиза! А, не! Това е брутално. А дай, какво ще ги правиш тия стотинки? The fuck? Ако ги... А, така. Тръгвай! Бягай! А! Взе ги накрая. Тадам! Не виждам някакъв смисъл в това, което правим, но... Хай! Хай!
I do. You do. Do you? Yes. No. Yes. No. Yes. No. Yes. Yes, man! No. Yes! No. No. Yes. Yes! No! Yes! No! No! Yes! Защо това се смея мнението? I love you. I love you. I love you. Are you sure? I think you don't love me. I know I love you. I'm not sure. I do love you. I don't. It hurts. I'm leaving. Nee! I'm leaving! Тя ме напусна! Станахме самотни. Разкари се тука. Прас! Приближавайте се! Давайте! А, така! Леле боже. О, не! Фак. Тройка! Давай. Стой. Аде? А. О, не! О, не! Ебата извъртената игра. Уа! За! Айде, влез бе, влез, не, не, yes, what? What? Oh my god! Смяна на партньорите, а? Я. Пак почва нова от началото. Този път пръчва се вижда. А, пусни ме да бръкна. Пусни ме. Ама, пусни ми пръста, бе. Как да ти го... на откачената игра, бър. До къде стигнахме? А, до края сме, добре. О, мено! О, май гад! А, това е края, бе! О, май гад! Хубоче! О, бози хора, хора! Игра пълна лудост! Надявам се този клип да ви е харесал. Ако е така, харесате го, оставете ми коментар и се абонирайте с моя канал, за да се намесите всеки ден. Бори чак с мен, ще си ме следващия клип. Чао!